Честит празник на всички! Бъдете здрави, имайте една прекрасна пролет и се обичайте много силно, както ние се обичаме. Благодаря ви от сърце на двамата. Наистина са прекрасни. Може би познавате Крис, може би сте чували неговото име. Крис, мога ли да кажа откъде се познаваме? Може ли аз да кажа, че учих текста благодарение на теб и твоя клонингов глас? Не го научих много добре, но все пак. Ама не е виновна тя. Не е виновна. Така, само да ви кажа, че Крис е редактор на книги. Тези книги, нали така? Да, не знам дали продължаваш, да. Не знам дали продължаваш с това, но когато прочетем книгите за платформата Storytel, трябва по-грамотен от нас, по-грамотен от редакторите, които са редактирали самите книги, да ги чуе и да каже къде ние грешим. Ето това е този човек, който не спира да се развива. Искрено ти се възхищавам, Крис. Невероятен си. Благодаря. Аз пък да кажа, че Ваня е коректор в читалището на слепите, така че тя е онова, което аз не съм. Нали? Тя е визуалната част на редакцията. Дето се вика, клопнали сме се двама коректори. Тук как ще живеем? И след като си направихме реклама, време е да дадем път на Да си ходим. Ами ще дадете път на едно сворнато хоро.